Втори път го изкара. Да. Нали минали път трева? Но минали зад него, бе. А той е по-голям от него. Мина зад него. Хвани го долу за краката, бе. Ей, браво. Давай. Хвани го долу, бе. Ниско, бе. Айде, бе. Най-ниско долу, бе. Ей, колко настървено се бори, виж. Ето раменно направи. Тихо, тихо. Тихо, те не Голяма бил.